Откриха изложба в памет на авангардния врачански художник Здравко Чернев. Експозицията е подредена в малка зала на художествената галерия и представя негови плакатни творби и колажи. Събитието е по повод 50 години от рождението на твореца. Тези плакати са предимно от 1996-1997 година и представляват негови идеи, които са, нали, вложени в тия плакати, негови размисли, свързани с живота, с неговата философия, която той изповядва. Творбите са рисувани през студентските години на художника и са предоставени на галерията от семейството му. Има и плакат по повод 100 години Националната художествена академия с изобразен Арлекин на него. Има и плакат, който съответно се казва Пролетен бал художествената академия, с една весело, с една насмешка, изобразил този катър, който с бална стъпка. Както има и театрални и други плакати, които може да се видят в тази зала. Работите представят един сатиричен поглед върху вечно актуални социални и екологични теми. Той е създал свой личен почерк, макар и за неговия кратък живот. И този почерк е свързан с едно много пъстро, цветно представяне, изпълнено с жизнерадост, обаче се вижда и някаква тъга в тия произведения. Нещо, което е извън земно, нещо, което е, нали, характерно за неговото творчество и за него самия. Сред гостите на откриването бяха и възпитаници на Врачанското училище по изкуствата. Доста са креативни, според мен, което е, нали, доста очевидно. Харесва ми, че се фокусират върху един даден обект или по-скоро човек. Изложбата ще бъде достъпна за посещения в рамките на един месец.